Сега се прехвърляме във Вашингтон, където ни чака Елена Поптодорова, посланничката на България в Съединените щати. Добър ден, госпожо Поптодорова. Приятно ми е да ви кажа, след като бяхте тук в студиото, сега добър ден във вашия кабинет. Какво става? Наистина ли Белия дом не е знаел каква е позицията на Държавния департамент по отношение забраната на Гърция и на България? Непроверени руски военни самолети да летят над територията, в случая на България? Специално по този въпрос аз съм читател на информацията, както и ти. И ще кажа веднага защо. Истината е, че Държавният департамент не се е обръщал поне към посолството на България в Вашингтон, за каквито и да било внушения или даже искания в отношение на конкретни действия спрямо такива искания за полети. Нека да напомня, че аз твърдя това, че България е взела абсолютно суверенно решение, не само благодарение на своите съюзнически ангажименти в рамките на НАТО, разбира се, двустранните отношения с САЩ, но и въз основа на резолюции, които са приети, решения, които са приети от Съвета на Европейския съюз, при това преди 2-3 години, относно това какви материали могат да бъдат изнасени в Сирия. Така че опитите да бъде вменено на България някакво послушно еднократно поведение само в тази специфична конюнктура, според мен са недобросъвестни, защото не отчитат един много по-широк кръг от ангажименти и вече поети задължения на страната, включително и в рамките на Европейския съюз. Много е интересно обаче какво става, тъй като и самият руски външен министър Лавров каза, че по някакъв начин има консултации или поне контакти между Москва и Вашингтон, какво да се прави на терен. Какво може да бъде очаквано? По някакъв начин дори руснаците изпитват лека ревност, че първоначално не са участвали в тази антиджихадистка коалиция. Има някакво раздвижване. Германия днес каза, че няма нищо против Русия да има активни действия в Сирия срещу ИДИЛ обаче, не в подкрепа на Асад. Точно там е заровено кучето. Кой с кого и срещу кого? Защото истината е, че за момента западният свят, демократичният свят ще кажа, т.е. европейските държави и Съединените щати, не приемат Асад и режима на Асад като съюзник в тази борба. А очевидно от много време насам, от години насам, усилията на руската дипломация, на руската външна политика са Асад да бъде някак меко вкаран в тази коалиция срещу ислямска държава. И запазен. И запазен, определено запазен. Така че тук е големият проблем. И истината е, че мненията в Вашингтон са силно разделени. Защото да се приеме безпроблемното такова едно гладко, елегантно включване на Асад в коалицията, означава да се зачеркне цялата досегашна линия, политическа линия, военно-политическа линия на Съединените щати. В голяма степен това е вярно и за Европейския съюз. Оттам насетне идва още един много за мен драматичен въпрос. Всъщност срещу кого ще се бори Русия? Известно е, че действията, военните действия на земя, които Русия очевидно вече е предприела, могат да бъдат насочени срещу опозицията, срещу Асад. С една дума, Сирия вече събира в себе си всички много тежки проблеми на сигурността и в много по-широк кръг от въпроси. Целият Близък изток, ако щете имигрантската вълна или бежанската вълна по-скоро, това обхваща Турция, Йордания, Ливан, Либия. Сирия съсредоточава и съответно решението или не решаването на обстановката там, съсредоточава в себе си бъдещите, според мен, истина тревожни развития, които предстоят. И в този смисъл тази политическа победа, която постигна президента Обама за това, че иранската ядрена сделка мина през Сената. Дали ще улесни подреждането на пъзела? Във всички случаи това е едно тържество наистина на дипломацията над всички други средства.
Големият въпрос е какво следва от тук нататък. Защото да, вярно е, че 100 милиарда така се отпушват и се дават на Иран, плюс едно почти три пъти увеличено производство на петрол. Тук един много важен детайл обаче трябва да припомним по отношение на този договор. Обама предпочете да не го поставя със статут международен договор пред собствените си законодатели, пред Американския конгрес. Защото тогава това просто нямаше да мине. Този такъв договор не би бил подкрепен. Затова той предпочете да мине първо през съвета за сигурност. Нека да припомним на зрителите, че веднага след подписването на сделката, той успя да прокара резолюция на съвета за сигурност, която ратифицира реалната сделка. От тук насетне Съединените щати са просто държава член на ООН. И в този смисъл, колкото и голямо да е значението, вътрешно-политическото ще кажа, значение на дебата, който върви в момента, някак си е предрешено бъдещото развитие с резолюцията на съвета и сигурност. Подкрепата на тази сделка. Само като лека закачка да ви кажа, че снощи в това студио беше Румен Овчаров и по повод на бежанската криза той каза, защо да не бъде нает един круизен кораб и да натовари бежанците и да ги изпрати на тези, които по някакъв начин според него предизвикаха кризата. Аз го питах това, лошият американски вълк ли е срещу добрата руска мечка и той каза, не е добра мечката, но за вълка не стана въпрос. Наистина, стоят ли на страни Съединените щати по отношение на бежанската криза и другият въпрос е за дали тяхната политика е в основата на кризата? Вижте, в духа на тази закачка, която е направил Румен Овчаров, нека да кажа, че цялата тази бежанска вълна, кой знае защо, не се насочва към Русия. Тя търси Западна Европа. И забележете, вчера, днес излязоха едни факти, които за мен бяха тотално непознати. Оказва се, че в Саудитска Арабия има капацитет за настаняване на 3 милиона души. Онези климатизирани палатки за тях. Климатизирани палатки, които стоят празни. Значи въпросът не е толкова едноизмерен или двуизмерен, ако можем така да кажем. Да, разбрах. Днес обаче... Те усещат, че трябва да проявят съпричастие, откъдето дойде и новината за 10 000 бежанци. Днес сега, 14 години. Госпожо Поп-Тодорова, наистина много неща имаме да говорим, но да не влизаме в безкрайните анализи. Днес са 14 години след атентатите на 11 септември. Вашия коментар... ежедневно с имиграция от Мексико, отдолу, от Латинска Америка. Така че да бъдем спокойни тези извън щатите, че те не са съвсем защитени от имигрантска вълна, самите те. Към 11 септември. Ами, какво да кажа? Отново едни много обрани отбелязвания по места. Всеки, който е загубил близки тъжи, както прави всяко едно семейство. Всичко това обаче отново влиза в големия контекст за борбата с тероризма, за ислямска държава и даже по един за мен тъжен начин отново подсилва онези страхове, които се появиха след 11 септември 2011, а днес се възпроизвеждат поради действията на ислямска държава навсякъде. Имаше и церемонии, които бяха, като се започне от Белия дом, присъстваше президента Обама, Мишел Обама и целия став. Да, няма смисъл повече в това кратко време да говорим за 11 септември. Паметта е най-важна. Обаче, с поглед, накрая да маркирате с поглед към предстоящите президентски избори, наистина ли продължава възхода на Доналд Тръмп? Точно така. Както сега казвам, неудържимия възход на Артур Охи. На кого? В практическо политическо действие. Удивително, той надхвърли 50% подкрепа в рамките на собственото си политическо обкръжение на републиканците. И вече все повече коментатори говорят за него като вероятният номиниран от Републиканската партия. Същевременно имаме и много любопитни раздвижвания на демократическия фронт. Бърни Сандърс напредва също много стабилно. Той обира младите гласоподаватели, разбира се, по-либерално настроените, но и той вече гони, както се казва, Хилари Клинтън по петите. Така че всеки следващ ден ще ни носи нови
събития, нови потвърждения или обратно, за това как ще се наместят пластовете. Напълно е възможно Тръмп да получи номинацията при тези 51%, които вече вчера се регистрират тук. Любопитно е на демократическия фронт, както казах, дали Байдън ще се изкуши, особено при това вече излизане напред на двама претенденти, освен Хилари Клинтон и Сандърс, дали Байдън няма да се изкуши да бъде третият победител, своеобразен победител във вътрешното състезание. Така че всеки един ден от тук нататък ще дава основание, за да ви поканя отново да имате добрината да коментирате за зрителите и за слушателите това, което става отвъд океана. Много ви благодаря. Приятен уикенд, госпожо Поптодорова. Елена Поптодорова, посланничка на България в Вашингтон.